Спомням си, когато татко им умре, горкия, понеже беше доста години клисарно на църквата, и дойде от троица попове да го пеят. И аз викам, много голяма любов към този човек. И се си мисля дека от чувство на признателност към неговата работа, много съвестен човек беше, ки му служат така една даром, благодарност да го отпеят. Они и трите по бара по 5 лева да им се плати. И пеят, пее поп Ангел, пее македонски, бугарски, благословено българскому народу. И аз викам, Отец, благословено македонскому народу, и он, благословено македонскому народу. Викам, много ти благодаря, Отец. И вика, така е, ние сме си македонци, ама що да правиш? Такава е съдбата на македонците. И така, даже ме канеше да има негов колега имало в Струмица, ама он се прави бугараш, вика, и не е удобно. И викам, Отец, благодаря ти за това, че намериш сила да признаеш дека сме македонци, дека се чувстваш македонци. Thank you very much.